ходим на море. Просто е, за да сме прегорели, загорели животни. Но дали? Къде искаме да бъдем сега? Аз лично искам да бъда на море, а не в тъмната си стая. Искам да бъда на море, защото там е хубаво и слънчево. Защото искам да се усмихвам и да лежа на пясъка под милостта на слънцето с цялата му топлина. Но какво ми предлагат вместо това? Спомени. Не от хубавите и топлите, които морето поражда в него, а спомени от стаята, в която съм забит по цял ден. Офис, класна стая или каквото важи за всеки един от нас. Помислете, спомнете си, припомнете си как топлите слънчеви лъчи ви галят и се борят с хладния морски бриз за надмощие, а чайките пеят своята песен. Помислете за приятелите, за половинката ви, която ви прави компания. Нека развалим тази картинка с един прост хотел. Какво печелим? Стая, която ме кара да се чувствам в училище, за която плащам, но само единствено спя в нея. Стая, от която алчните ще спечелят пари, а аз горчив оттенък на сладко. Защо да позволяваме на алчни гадняри да застрояват тези прекрасни топли пясъци с сив, студен и мрачен стомалбетон, изтривайки всяка следа за романтика от това чудесно и изпълнено с топли спомени късче рай? Нека се борим за нашето щастие, нека когато отидем на море, за да си починем от силотата, да не бъдем дърпани от гадните бетонни сгради. Нека се борим за светлината, нека се борим за топлината, нека да бъдем щастливи. Благодаря. Така, разбрахте ли разбрахте ли защо го хвана, че ми изневерява? Пентаграма говори ли ви нещо? Слушате ли се? Да, и? Хвана ли моменти от пентаграмата? Защото тук още не сме го въвели, защото искам да го въведем по-широко. Имаш предвид мислене, емоции, сърце... Очи, уши, осъзнание... петте пътя? Бяха много, да. Сетивата бяха застъпени много активно тук. Защото това също ще го учим кога се прави и как се прави. Дали имаше дуализъм, но имаше една такава сетивност. Нали? Представете си това, как ви галят слънцето, как е светло, как е тъмно, как е топло, как лежите. Засяга повече сетива или? Засяга повече сетива. Да. Това умишлено ли го вкара? Ами, идеята беше на това да бъде по-скоро дуализъм. И се чудих как да вкарам, как да направя един дуализъм. И това беше единствения начин, за който се... Физически. А не защото знаеш, че е хубаво да се вкарат неща. Аз знам, че е хубаво, но не съм го направил сега с тази цел. Дуализма как го видяхте при него? Беше ли изпълнен? Аз мисля, да. Да. Така ли? Да, изпълнен. Може и по-добре, сега ще го правим по-добре, но си хванал нещо. Хванал си две насоки, които ясно да се разграничат. Едното срещу другото. Нали? Едното е хубаво, другото не е хубаво. И добавяме към него, нали, цветове, преживявания, отношения. Добре, рад дуализъм ти имаш колко? Два ли? Какво имам? Аз имам монада и дуализъм. Дуализма го да е сега. Само да почна. Трябва да знаете сте вие трима тази дуализма. Ето какво имаш? Аз имам монада с дуализъм вътре. И мисля да... Докрай ли е довършено вече? Започнах, мисля, че направих хубаво начало и ще прочета втората половина така както е, да получа критика. Добре. И ще работя после над нея, за да я направя както трябва. Така. Само секунда. Значи ще се радвам който и да от вас, каквото и да научи да прилага извън нещата, които казвам, това винаги е добро дошло, за да се обогатяваме взаимно просто един друг. Какво да? Се обогатявате взаимно един друг. Не, преди това да прилага. Да, нови, ако някъде хвалите някакъв нов начин, нещо да се правят нещата, карайте го. По-добре да се по-добре. Колко от вас се събужда сутрин с усмивка на лицето, преливащи от енергия и готови да посрещнат предизвикателствата на деня с кеф? Колко от вас само като зрънат светлината на деня са готови да се изправят и да атакуват ангажиментите си с хъс и да наделят във всички трудности, с които се сблъскват? Може би има такива от вас, но моите наблюдения са, че една немалка част от обществото се оплаква от липсата на достатъчно жизнена енергия. Да, наличието на постоянна работа и много ангажименти през деня допринася за това човек да е мобилизиран и да върши всички задачи, които са му възложени. Но все пак от тази мобилизираност зависи прехраната и професионалното му развитие. Колко от хората вършат всичко с желание и ентусиазъм?
Или пък какво да кажем за хора, които в момента са безработни и нямат никакви важни задачи за вършене. Познавам хора, които в моментите, когато не са ангажирани с нищо, единството, за което помислят е как ще си легнат някъде да спят или ще гледат телевизия. Чувстват се изтощени и понякога дори нямат желание да комуникират с хората около тях. Защо се случва така? Как ли можем да го променим? Аз преди време бях нещо подобно. Имах един период, в който ангажираността ми беше само вечер за няколко часа и с времето започнах да се хващам, че през целия ден не върша абсолютно нищо. Първо си седях пред компютъра и изучавах наизуст статиите във Фейсбук или просто гледах по 2-3 пъти някой филм. И хич не се чувствах добре. Ако от време на време ми се наложеше да върша нещо важно, го правех с адското нежелание. Мотото ми беше станало: не оставяй днешната работа за утре, ако може да свършиш други ден. С квартиранта ми беше същата работа. Ама той пък беше вече патологичен случай. Аз лично не играя компютърни игри и не знам какво има толкова интересното, ама този човек седи на някаква игра по 15-16 часа от денонощието. Ако пък случайно се умори да играе по някое време, веднага има подготвено занимание. Пуска си един от 50-те сериала, които следи ежедневно, изпълва се на стола за 20 минути и после се връща към играта си. Не знам какво е вашето мнение, но според мен това е един убийствен живот. Хубаво е и важно човек да намира време за развлечения, но трябва да е умерено. За жалост, когато си завлечен в подобен начин на живот, е много трудно да излезеш. Трудно е да го осъзнаеш. Но начин има, винаги има. И така, когато вече започнах да чувствам хронични болки в гърба породени от лежене и очите ми бяха привикнали към тъмнината на стаята, започнах да се усещам, че трябва да направя нещо по въпроса. Някак си не чувствах живота си за пълноценен. Чувствах, че си губя времето и имах нужда да стана малко по-енергичен. Някои казват, живота е борба. И като се замислим, слава Богу, че е така. Защото ако не се борим за някакви цели, какъв живот водим? Живот, чиято единствена цел е да се доближава до смъртта. Това е живот за недостойни хора, не за нас. Когато осъзнах това, реших да взема нещата в свои ръце и започнах ежедневно да извършвам едно действие. Действие, което е смайващо просто, но изключително могъщо. Действие, което е толкова близко до акъла, че нямам представа защо толкова голяма част от българското общество го пренебрегва. Действие, което може да направи разликата между победа и загуба в живота. За него си има дума, която се състои само от 5 букви. И тя е спорт. Силата се крие в простотата му. Дори някакви си 40 минути на ден може драстично да повишат жизнената ни енергия, качеството на съня ни и ефективността ни по време на работа. Било то тренировка в фитнес зала, аеробика, тичане на чист въздух или дори една домашна тренировка със собствено тегло. Нещо, което човек обича и му е приятно. Но за да работи истински, трябва по време на тези 40 минути да оставиш всяка капка сила, която имаш. Да атакуваш физическите си способности с пълна сила, за да може след като тези 40 минути преминат, да си се превърнал в един по-силен човек с по-силен характер и готовност да постигне величие. Битката през тези 40 минути не е лесна, но именно тя прави победители. Тя ни прави лидери на нашия живот. Не го правете за някой друг, правете го за себе си. Правете го за чувството в края на тези 40 минути. Когато излезете с гордо вдигната глава и сте силни, че можете да се преборите всичко, което ви поднесе живота. Правете го за себе си, не за тях. За хората, които не атакуват живота с пълна сила, можете само да изпитвате жал. Те са слаби характери, недисциплинирани, проправят се през трудностите с измами и хитрост. Те не са достойни хора. Те нямат нашата сила и отдаденост. Те не са герои. Героите са тези, които независимо колко пъти падат, намират сила и се изправят, продължат пътя си нагоре, право към върха, към светлината. Какво ще кажете? Очаквате ли решението да е толкова тривиално, толкова просто? Едва 10% от населението на България твърдят, че извършват някаква спортна дейност, циклично. А какво всъщност означава циклично? Каква част от тях тренират всеки ден? Каква част веднъж седмично? Каква част веднъж месечно? Едва 3% твърдят, че спортуват редовно в свободното си време. А защо не го правят повече? Отговорът е очевиден. Защото е въпрос на характер. Въпрос е на това дали си победител в живота или не. 40 минути на ден. Мисля, че толкова е предостатъчно да ни направи достатъчно силни, за да се справим с всичко. Те могат да кажат, ние нямаме достатъчно време. 40 минути, това е по-малко от половин процент от времетраенето на денонощието.
Оправдание винаги ще има, но ние не сме хората, които си търсят оправдание. Ние просто решаваме и действаме. Това е което ще ни отличи, това е което ще ни направи истински победители в живота. Замислете се. Окей, това ми се. Като за дуализма не се чувствам все едно имам само две възможности. Може би трябваше по-често да го вкарваш този контраст, нали, спортуваш, не спортуваш и така нататък. Нека се ми обягва това, че има точно две възможности. А за самата реч, мотивационна, мисля, има мотивационен такова, обаче с всичките тия, нали, тия хора, дето тренират не струват, дето не тренират не струват и така нататък, ти се дистанцираш от тях. Така че това е тази цялата реч е идея, по-скоро... Да, ама някакси не ги мотивираш. Следователно Това тази... е мотивационна реч. Окей, ама тази реч примерно би мотивирала хора в затворен кръг, които вече спортуват, или спортуват още повече и така нататък. Примерно... Да, събираме се, тренираме редовно, искаш да ги надъхаш още повече. И така не ги дистанцираш от тия другите и така нататък. Аз не дължа да ми така, защото нали, аз не показвам това става с хората, които не спортуват, им се дава възможност да излязат от това състояние, като се описва другото състояние. Повече пъти са слаби и смисъл обижда ги. Сега, защото повечето хора нали, не спортуват, ти обиждаш над половината аудитория. Така те се дистанцират. Не е лошо, наистина. Това, което ти казват. Така.